Предаване за екстремна музика всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. Здравейте, приятели и зрители на Farstage, аз съм Стефан Денис, а се намирам в обновения Cat Shot Tattoo Shop. Тук с мен са Hellbound, които дойдоха от Бургас в ранната сутрин, пътуваха. Как сте, момчета, как пътувахте? Добре, тръгнахме рано, ходихме да хапнем, да, пристигнахме, много добре, времето е супер, много ни харесва и дойдохме тук да се видим с вас, да си прекараме добре. Страхотно! Предстоящо събитие, предполагам, което е наблизо. На 30 ноември ще свирим в Модерен театър с Soulcore, новата група Ignition, която се заформя в Бургас, и старите кучета The Outer Limits, които са супер old school и са много готини, така че ще съберем младото и старото поколение и ще направим един мощен джумбиш, както ние му викаме.
Модерен театър Бургас, Да. говорим. Да. Следващото участие къде е? След това, на следващия ден, 1 декември, отиваме в Пловдив, къде? Клуб Undercity. Там е явно. С група Рибка, които са от Пловдив и са супер брутални, и Death Row от Ямбол. Жестоко, значи 30 ноември може да ги гледате в Модерен театър в Бургас, а на 1 декември в Пловдив, в Undercity. Там е Да. яко. Супер, много готино. Момчета, вие се определяте като джумбиш метал бенд. Защо Да. така се наричате вие? Защото ние нямаме определен жанр, взимаме от вкуса на всеки най-различни стилове, събираме ги в едно голямо нещо и правим джумбиш. Като основната идея, това, което промотира Hellbound, е активния начин на живот и движението. Затова нашите концерти са един вид тренировка. Ние правим физзарядка с кинезитерапия и много движение, обвързваме хората с това, те да водят здравословен начин на живота. Точно така, отивам на плуване след малко в тази ранна сутрин, само да ви кажа. Супер. Така са нещата, страхотно вие тренирате. Страхотно. Да. Всички тренираме, всеки е активен от нашата група. Личи си. Някакъв спорт, повече фитнес. Наблягаме на активния начин на живота. Много яко и на сцената активно кардио, нали? Да. И аз Да. съм така с бандата, съм кардио направо, ти казвам, от едната страна на сцената, от другата направо. Много се радвам за това нещо. Джумбиш, казвате, от всеки стил, от всеки вкус имате по нещо. Да, Много вкус, да. какво сте взели? Да по тебе, какво сте взели? Има елементи от тази музика, Има да и може ще да има има. за всеки. Добре, може би ще се разходят до Undercity тогава на 1 декември, Да. ако нямам участие да ви видя какво правите. Добре? Понеже ти говориш най-много, ти си определи се какъв член на групата си, на какъв Аз съм инструмент свириш? Димитър Николов или по прякор Мастера, така ми викат в Бургас. И съм вокалист и фронтмен на групата. Така, то си личи. Добре. Останалите, представи ги, ако те се Това е най-младият член на групата, Пандата. Ние бяхме в един клас. Пандата ми е прякора. Какво? Пандата ми е прякора, Какво? да. Не се ли кажеш пан? Буквално всеки ти вика Пандата. Кой те е истинното име? Не, иначе аз съм Георги Димитров от град Бургас на 16 години и просто някой ден реших, че ще свиря на бас и просто този стил много ме кефи още от малки. Като видях, че имам възможността да свиря точно това, което най-много харесвам, веднага се заех. И това е страшно яко, защото като се качиш на сцената има просто енергия, хората споделят енергия с тебе. Уникално е просто. Да, ние го Знам. видяхме, решихме, че е супер надъхан, така и се оказа и му казахме, брат, ела в нашата група. Имахме репертуар от 10 песни и той ги научи за 2 седмици. Без никакъв проблем.
Което е рядкост при басистите, между другото. Обикновено басистите, брат, как беше тук? Кажи ми само какво беше тук, че и той реално... И слайдва така, като не може да нацелиш. Да потърси къде е точно. Всичко си нацелва и ги учи нещата, много е надъхан. Дай ми координати, после много потърся за нещо. Добре. Нали знаеш вица за басиста, който отишъл на един урок по бас-гитара. Научили го на първи урок на свободна струна как да свири ми. После е отишъл на втори урок и го научили как да свири на трета свободна струна, да свири ла. И повече не се появил на уроци и след около половин година го среща даскала, му вика, какво става бе, нали? Тръгна на уроци, пък се отказва, той вика, чакай малко, то аз като почнах участие. Зорнета най-големите групи. Добре, продължаваме с останалите членове. Пресли. Добре. Значи аз съм Преслав, китарист на групата, един от двамата. На 19 години, сега съм първи курс в София. И половината седмица живея тук, половината седмица в Бургас, пътувам всяка седмица Бургас-София. Малко е кофти, ама вече свикнах. И да, като цяло да свиря на китара е моята любов. Това, което обичам, ще направя най-много. И го правя царце. И съм изключително радостен да имам тези момчета до мен, които ми помогнаха един вид да си сбъдвам нещата. Така да кажа. Така е. Да. Благодаря. И аз се радвам, че имам в живота си. Бащата на групата, Ивака, най-възрастния и най-сериозния. Когато каже Ивак, вие казвате закатвай! Ивак! Ивак! Най-стария от всички, защото съм на колко съм, 69. Почти. Аз съм Ивайло, не знам как ми викат, всеки път ми викат различно. Съм барабанист, пак по всичко при мен е по случайност, както по случайност се озовах и при тях. И Ивака ще ни изпълни едно късо джаз соло. Все пак, нали? Едно силно ура! Занимавам се с барабани общо взето почти 10 години. В музикалното училище в Бургас съм се занимавал с това, но не толкова с барабани, колкото с всичко останало, което там ти дават. И бях се отказал 2 години след завършването си, аз не бях докосвал и палка. И един ден от обещания там на една позната да ходя на концерт, към добре хубаво, айде ще отида. И се озовах на техен концерт, където тогава другия китарист на групата всъщност заемаше ролята на барабанист. По нужда. И от всички групи, които бяха там, те бяха най-завладяващи. Другите от така степен ми бяха доскучали, че чак напуснах по едно време концерта да отида да свърша някаква работа и после се върнах за края. И
точно към края на концерта Митака реши да хвърля 2 палки. А Яро ми каза да не ги фърлям 2 палки, защото били скъпи. Това беше най-добрата инвестиция на палки в живота ми, която съм правил. Просто я взех и я фърлих. А ти хвърляш неговите палки, докато си пееш. Да. Аз още не съм Това не е познат било, с той тях. хвърли неговите палки. Да, разбрах. И хваща 2 палки, хвърля ги, едната отива на другия край на мястото и другата се озова точно под краката ми. Настъпах я, защото тъкмо ми се беше на мене, пък щупила една палка, която на село си свирих. Взех я, реших да отида да им благодаря. И те като чуха, че съм барабанист, на следващия ден ми звъннах. Търси ли се работа, моето момче? Общо взето така са. Какво мислиш да правиш следващите 50 години? Той веднага се пенсионира, стана китарист на свободна практика и решихме да го вземем в група. Като китарист. Да се използва потенциала. Да. Винаги последен, но не и по важност остава един от китаристите. Разкажи малко и за себе си, че тук, дето се вика, не можем да вземем думата от тебе. Аз съм най-мълчаливия в бандата, аз съм Ярослав. Ярослав Дейнека, единствения украинец в бандата. Свиря на китара, колко? 7 години, нещо такова. Винаги казвам, че 7 години свиря. 7 години казвам, че свиря на 7 години. Собствено казано, свиря, готино ми е. Разцъкваш Супер, ако за кефе така от време на време. Не губя. Общо взето. Старай се. Само слушайки специално тебе, разбира се, и останалите, разбирам, че цари една невероятна енергия на сцената, както и вие го описахте това нещо. Имате ли студийни записи, авторски песни, които можем да чуем някъде, или евентуално предстои ли някакъв запис? Ние в момента водим усилено запис върху албума ни, който се надяваме да излезе в началото на другата година. Направихме си собствено студио, за да не сме притиснати от към време и да не се съобразяваме, нали, с графици и такива неща, да може всеки да работи свободно, когато си иска в студиото, да върви творческия процес свободно. И просто това е една голяма инвестиция, където ти само наливаш и в един момент се надяваме поне да стъпим на нулата, да може да го правим свободно. Като човек, който е свирил в рок банди, преди да мине, нали, на тъмната страна, мога да ви кажа, че инвестицията рядко се избива, но кеф е много голям. Кеф е много голям да се разходиш. Е така, да отидеш няколко партии и да кажеш, брат, знаеш, тук имам албум, пляс, да го влезеш албум. А само ти знаеш колко още имаш да връщаш на банката, примерно за тия RCF-и, които си взел тръгнал за студиото и така нататък. Може ли да направим един съркъл, че звъни кофата? Не бъде, идвай с мен!
сме Hellbound и вие гледате Fire Stage! Предаване за екстремна музика всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. Между другото, интересното е, че почти никой от групата не може да прави това, което прави, защото аз не съм вокалист, нямам данни да съм вокалист. Занимавам се с пеене откакто има групата от година и половина, но някак си успяваме. Хората на харесват, идват, ние ги харесваме и се получават нещата. Така че най-важно е желанието. Това наистина го разбрахме след дългата си практика. Най-важно е желанието. Хората оценяват, когато влагаш емоции и старания в това, което правиш. Това наистина просто го осъзнахме след година и половина. Можем да клякаме, а? Хайде! Искам да усещам жега! Искам да работите! Уау! И сега аплодисменти за моите момчета! Имаме 3 парчета в Spotify и YouTube, където сега този месец към края ще излиза 4-то парче и лека по лека работим по пускането на целия албум. Hellbound в Spotify и Hellbound в YouTube. И Apple Music. И навсякъде. Всички стриминг платформи, да. После там си Бутаме се навсякъде, да може позната история, ние го правим цял живот, цялото това нещо. Така. Важно ние се бутаме навсякъде, а не на нас да ни го направим. Ние като идвахме, снимахме един подкаст в колата, защото почваме да експериментираме. Правихме един онлайн концерт преди 2 седмици и сега снимаме 40 минути подкаст и изведнъж Яро казва, ма те микрофоните не записват. После може да запишете каквото искате отгоре. Това като тия travel влогове, където снима и отгоре. Но тук се разходихме, тук по един плаж, тук е много варианца. Добре, господа, Hellbound е вашето име, на сериала ли се кръстихте? Или... Даже не съм сериал. Ние разбрахме последствие, че има и рапър Hellbound, Има, да. който е голям инспирейшън за нас. Черпим много от него и сме благодарни, че го има. Но от друга група Hellbound не сме виждали, не. Има. Група Антера имат една песен Hellbound и с стария басист, дето основахме банда с него. Шараут за Кивсона. Да. Той предложи името на групата да е Hellbound по една песен на Пантера. И оттам тръгна цялата история. Реално той и стария бившия басист е старта на тази група. Те са основателите на групата. Това момче тук, той с двете си ръце направи тази група каквото е. Така правят китаристите, но само това искаме да кажем. Амортизация!
Какъв по-хубав завършък на този разговор от това да излезем да правим лицеви опори тук пред на график Игнатиев. Хайде да правим лицеви опори. Айде. Едва ме нави. Айде, ставай. Само да не ме гласвате. Само да не Това е много по-не. Къде ще остане? Абе, какво стояли да пораснете толкова много? Аз за 3-6 години. Дайте ма простение. Кули. Ма не бе, то така бургаските бабки така просто новозагорец, виждате ли? Новозагорец само свинея, бе. Ама поне за 3-6 годишен да говорим. Добре, правим ли? Айде. Колко ни таргета? Колкото можеш да успееш. Колкото. Добре, абе господа, давайте. Ей така протича един типичен концерт. Дядо, чакай, трябва да се говори. Прави. Аз трябва сега да се Пъде ме стюпували. Просто и на мен. Ама аз ще днес ще не им километър по Аз топлата робите на дясната ти ръка, мълницата в Сега добре спрят. Да. Аз не че нещо, просто гледам за претовара, нали знаеш? Да. Продължават. Добро. Да рекламираме и Людмил Василев, Magic Needle, който направи Следващата песен е Чувство нова, не е била изпълнявана никъде другаде. Вие ще оцените. Текста сега ще бъде измислен.